Някой ще пада отзад, ама... Нямай там да се направи. Да, няма нищо. Я се обърни отпред, бабе. Дани. Хайде сега назад. Не. Сладъри малки, не. На местото. Ама, Надя, чуй ме, защото той се тия. Кой ще пада? Кой ще се търколни? Ама той застава на място. Какво има, бабче? Ако му се пада на компютър, веднага игра. Ако не, на мястото на този дето играе, ама си спи там, може да играеш 5 седмици, докато ти изкара компютър. Аз това нещо. Какво има там? Някой си е забил лъжичката от сладоледа, бабче. Някой невъзпитан човек си изхвърлил лъжичката от сладоледа там. Ага. И като гледаш белки, не видяла ли си някой да идва веднага да игра? Не, от тия дет са 24. Да, само че не ги пипаш, дядо, защото са мръсни. Лигата ти изкочи. Вижте, лигата ти изкочи. Я да видя, дядо, я да видя. Не, Дани да видиш. Това е клипче, не е снимка. Я да видя това клипче. Клипчето, да, сега като го спре дядо и ще ти го покаже. Хайде, дядо ще ти го покаже. Сладури, Дани, къде си? Твит. Я искам да видя това клипче. Искам да видя това клипче. Да, дядо, сега. Я да го видя сега.